Ще се запитате ли някога, защо шофьорът на камион избягва да изключва двигателя, дори когато е напълно спрял? Какво знае той, което повечето хора не знаят? Сцената е ежедневие. Бензинова станция по пътя, дълбокият рев на двигател на празен ход и паркиран камион, който все още диша. Отвън може да изглежда като разхищение на гориво или просто небрежност. Но за тези, които живеят на пътя в камион, нищо от това не е вярно. Това, което малцина разбират, е, че камионът не работи като кола и не може да се третира като такава. Но преди да разкрием всички технически причини зад това решение, ако ви интересува да разкриете тайните на тежкия транспорт и как тези машини наистина работят, абонирайте се за канала сега и харесайте това видео. Защото ще обясним нещо, което професионалните шофьори научават след години на магистралата. Добре, да започваме. Неговият двигател, турбото, системите за емисии, налягането на въздуха и дори вътрешната температура на кабината зависят от нещо толкова просто и критично, колкото да го поддържаме работещ по време на определени спирки. Това, което може да изглежда очевиден избор за новак, спирай и изключвай, за професионалист е въпрос на механика, операции и безопасност. Защото изключването на камион не означава просто да спреш машина. Означава да прекъснеш процеси, които са в разгара си, да отрежеш температури, налягания, смазване и вътрешни цикли, които не могат да се спрат рязко, без последствия. И затова в много случаи правилният вариант не е да завъртиш ключа, а да оставиш камиона жив още няколко минути. Но преди да се потопим във всички възможни причини, има един компонент в камиона, който може да се повреди бързо, ако двигателят се изключи в грешния момент. Турбото – първата жертва. В това решение турбото е първото изложено. То не е просто добавка за допълнителна мощност, както мислят мнозина, а една от най-деликатните и изискващи части на цялото превозно средство. То се върти с екстремни скорости, работи при температури близки до нажежено и зависи напълно от постоянен поток на смазване, за да оцелее. Ако двигателят се изключи внезапно, този поток спира и последиците се проявяват бързо. За да разберете, трябва да си представите какво се случва вътре в двигателя, когато камионът излиза от изискващ участък. Изпреварване, дълъг наклон нагоре или надолу, където двигателят е работил усилено. Турбото се върти с десетки или стотици хиляди оборота в минута, а вътрешните му компоненти могат да надвишат 600 градуса Целзий. Единственото, което предпазва металния вал от стопяване или надраскване, е маслото, което циркулира под налягане, създавайки защитен филм. Докато двигателят работи, тази система функционира перфектно. Но когато се изключи, помпата за масло спира веднага, докато турбото продължава да се върти по инерция без смазване. Ситуация, която, повторена стотици пъти, причинява ускорено износване. Освен това, много горещото масло остава вътре в турбото почти неподвижно. Ако двигателят се изключи веднага след интензивно натоварване, това масло може буквално да се свари. То се карбонизира и образува твърди отлагания, които с времето запушват вътрешните проходи. Това е една от най-честите причини за преждевременна повреда на турбото и опитните шофьори на камиони го знаят добре. Турбото не се изключва горещо. То се охлажда, уважава се, позволява му се да диша. По всички тези причини, оставянето на двигателя на празен ход не е каприз, а необходима техническа процедура. Поддържането на двигателя, работещ няколко минути след интензивен наклон или изискващо пътуване, позволява на маслото да продължи да циркулира, насърчава постепенното намаляване на температурата и помага на механичните компоненти да възстановят термичното равновесие. Това е рутина толкова вкоренена сред професионалистите, че мнозина я правят без да мислят, както пилотът позволява на двигателите на самолета да се стабилизират преди да ги изключи. Тежките машини работят със свои ритуали и това е един от най-важните. Струва си да се отбележи също, че не всички превозни средства реагират по един и същ начин. В колите, макар принципът да е същият, рискът е много по-малък. Турботата са по-малки, работят при по-ниски температури и се справят с по-малко изискващи натоварвания. Но в тежък камион, изключването на двигателя докато е горещ, не е безвреден навик. Това е тих начин да се съкрати живота на турбото
и да се компрометира дългосрочната производителност на двигателя. И все пак, това не е единствената причина, поради която шофьорът на камион избягва да изключва двигателя по време на определени спирки. Съвременните камиони, освен да влачат тонове товар, управляват вътрешни процеси, които мнозина не знаят – филтърът за частици и регенерацията. Ако двигателят се изключи в грешния момент, проблемът не се ограничава до традиционната механика. Може да засегне и цикли, които са в пълна операция. В този момент се прекъсва един от най-деликатните процеси в съвременната механика. Защото днешните камиони не само влачат товар, те регулират непрекъснато качеството на газовете, които изпускат. И това управление зависи от това двигателят да остане включен, докато определени цикли са активни. Един от най-критичните е функционирането на филтъра за частици DPF, керамичен компонент, разположен в изпускателната линия. Този филтър улавя саждите, генерирани от горенето на дизела. Този материал не изчезва сам. Той се натрупва, докато системата не стартира процес на регенерация, повишавайки температурата на изпускателните газове по контролиран начин, за да изгори уловените частици. За да се завърши този цикъл, двигателят трябва да продължи да работи, да поддържа стабилна температура и да осигури постоянен поток на газове. Ако се изключи по средата на процеса, филтърът остава незавършен с неизгорели остатъци. С времето това увеличава противоналягането в изпускателната система и намалява ефективността на двигателя. Когато DPF се запуши, последиците се проявяват бързо. Загуба на мощност, увеличен разход на гориво и повишени работни температури. Докато проблемът се влошава, самата система може да влезе в режим на защита, ограничавайки мощността на камиона, за да избегне по-големи щети. Затова опитните шофьори на камиони го знаят добре. Прекъсната регенерация може да завърши с принудителна регенерация в сервиза, скъпа процедура и преди всичко източник на загубено време. Но DPF не е единственият компонент, чувствителен към неподходящи изключвания. Съвременните камиони също включват системи за селективна каталитична редукция, известни с абревиатурата SCR, отговорни за намаляване на азотните оксиди чрез AdBlue. За да работи тази система правилно, тя изисква термична стабилност и непрекъснатост в потока на газовете. Когато двигателят се изключва многократно по време на критични моменти на обработка на емисиите, циклите остават незавършени и могат да активират кодове за грешки, предупреждения на таблото или намаления на мощността, които директно засягат производителността на пътя. Отвън тези концепции може да изглеждат сложни, но за професионалист те са част от ежедневието. Разликата между камионите от предишни поколения и сегашните модели е огромна. Преди изключването на двигателя по всяко време практически нямаше последствия. Днес да го направиш в грешния момент може да се превърне в технически проблем, който засяга деня, товара и портфейла на този, който плаща сметката. Но дори всичко това не е най-деликатната част. Защото докато системите за контрол на емисиите и процесите на регенерация изискват двигателят да остане включен, има нещо още по-важно. Налягането на въздуха – пневматичното сърце. В тежък камион налягането на въздуха не е спомагателна система. То е основата, върху която работи почти всичко. За разлика от колата, която разчита главно на хидравлика и електроника, камионът е построен около сгъстения въздух. Спиране, освобождаване на спирачките, поддържане на стабилна суспензия или работа на спомагателни елементи зависи от пневматична система, която остава активна само докато двигателят работи. Когато този въздух започне да изчезва, цялата машина губи равновесие. И зад това равновесие стои един елемент, отговорен за поддържането му. Компресорът за въздух – компонент, механично задвижван от самия двигател. Всеки път, когато двигателят се върти, компресорът изпомпва въздух в резервоарите. Той поддържа необходимото налягане, за да работи камионът безопасно. Това е непрекъснат процес. Както сърцето изпраща кръв по тялото, компресорът непрекъснато храни пневматичните вериги. И когато двигателят се изключи, това сърце спира да бие. Налягането започва да пада веднага. Това налягане не се поддържа вечно. Въздухът се съхранява в различни резервоари в системата, но те не са перфектно запечатани съдове. Той изтича постепенно, било чрез автоматични изпускания, които премахват влагата, било чрез малки неизбежни течащи в свръзките и маркучите или чрез самата нужда на веригата.
Затова след изключване на камиона, наличното налягане пада за минути или дори часове. И ако двигателят се изключи по време на кратка спирка, шофьорът трябва да чака компресорът да възстанови минималното налягане преди да потегли отново. Тази реалност е особено забележима при възобновяване на движението. Шофьорът пали двигателя, наблюдава манометрите и чака необходимото време, докато стрелката се издигне и системата се върне към безопасни нива. Докато това налягане не се постигне, камионът не освобождава спирачките, не маневрира нормално. И в някои случаи дори не се движи. За новак може да изглежда малък неудобство. Но за професионалист с тесни графици, ненужните изключвания се превръщат в директна загуба на оперативно време. Но последиците не се ограничават до спирачките. Пневматичната суспензия в много съвременни камиони зависи от същата верига. Ако налягането падне, суспензията може да се снижи, променяйки стабилността на превозното средство. Или затруднявайки свързването и разкачването на ремаркето. Спомагателните системи от контролите на ремаркето до специфични клапани също изискват постоянен поток, за да функционират. Въздухът е по същество невидимата енергия, която поддържа камиона готов да продължи да работи. Всичко това обяснява защо много шофьори предпочитат да не губят налягане по време на кратки спирки. Не е за комфорт, не е небрежност. Това е начин да се поддържа превозното средство оперативно и да се избегнат ненужни забавения. С включен двигател компресорът поддържа баланса на системите и камионът остава готов за тръгване. И все пак, дори с цялата важност на въздуха в шофирането, има последица, която надхвърля ефективността. Защото в камион има вид спирачка, която не използва въздух за активиране, а за освобождаване. Когато това налягане изчезне напълно, поведението на превозното средство се променя радикално. Паркинг спирачката се активира автоматично и заключва превозното средство изцяло. Не е повреда, грешка или внезапна неизправност, а механизъм за безопасност, проектиран да предотврати всяко движение, когато налягането в системата е недостатъчно. Докато въздухът изчезва, вътрешните пружини в паркинг спирачките се задействат и държат камиона здраво, предотвратявайки всяко преместване, докато двигателят не генерира налягане отново. Затова никой професионалист не позволява на въздуха да изтича ненужно по време на кратки спирки. Температурата на кабината има значение. Но дори когато налягането на въздуха е контролирано и пневматичната система работи гладко, има друг фактор, който влияе върху решението да се остави двигателят включен. Средата, в която работи шофьорът. Вътрешността на кабината не е просто отделение. Това е инструмент за работа, който трябва да се поддържа в подходящи условия, за да продължи професионалистът да шофира безопасно. Вътрешната температура е един от най-важните елементи. В много камиони, както отоплението, така и климатикът, зависят директно от двигателя. В студени климати, изключването на двигателя означава, че кабината губи топлина за минути, предизвиквайки дискомфорт, сънливост или дори риск от замъгляване на стъклата. В противоположния край, в горещи климати, ситуацията се обръща. Кабината без климатик може бързо да се превърне в задушен пространство, увеличавайки физическата умора и засягайки концентрацията на шофьора. Има камиони, оборудвани с независими спомагателни системи. Да, но те не са норма във всички флоти или във всички страни. В този контекст поддържането на двигателя включен по време на кратка спирка не е акт на повърхностен комфорт, а оперативно решение. Уморен шофьор, студен, прегрят или с ниска видимост е по-малко безопасен шофьор. И в превозно средство от 40 тона безопасността зависи толкова от механиката, колкото и от физическото и психическото състояние на човека зад волана. С включен двигател кабината поддържа необходимата вентилация, за да размаже стъклата. Захранва електрическите системи без да изтощава батериите и поддържа температурата на маслото в оптимален диапазон за гладко рестартиране. Опитните шофьори знаят, че всеки рязък термичен цикъл, изключване горещ и стартиране студен, добавя износване, специални товари и хидравлични системи. И все пак комфортът и ефективността на работата на шофьора не са единствените причини да се поддържа двигателят включен по време на определени спирки.
Има товари, механизми и оборудване, които зависят напълно от включения двигател, за да останат активни. И ако се прекъснат, цената може да бъде много по-висока от горивото, използвано на празен ход. В много работи двигателят не е просто това, което движи камиона. Той е основният източник на енергия, който поддържа външното оборудване, специализирани ремаркета и механизми в действие, които изискват непрекъснатост на налягане, температура или движение. В тези контексти изключването на двигателя не е оперативна опция, а директен риск. Ясен пример са хладилните камиони. Макар много хладилни ремаркета да имат независими охлаждащи единици, други зависят частично или напълно от двигателя на камиона, за да поддържат подходящата температура. Дори минимални вариации в студената верига могат да накарат нетрайни храни, лекарства или чувствителни химикали да загубят целостта си. В тези случаи, дори няколко минути с изключен двигател могат да застрашат безопасността на товара и да доведат до значителни загуби. За опитен шофьор, температурата на ремаркето е толкова критична, колкото и механиката на превозното средство. Сега е ясно, че началният въпрос има много по-дълбок отговор. Не става въпрос за комфорт или небрежност. Това е оперативна нужда да се защити механиката и да се разчита на професионален опит. Камионът остава включен, защото поддържа собственото си състояние, завършва вътрешни процеси и позволява на човека зад волана да продължи работата си без риск за превозното средство или товара. И разбирайки това, ние по-добре разбираме ролята на професионалния шофьор. Човек, който не просто шофира, а интерпретира сигнали, предвижда проблеми и познава всяка реакция на машината си. Човек, който е научил, че поддържането на двигателя жив още няколко минути може да предотврати проблем по-късно. И който знае по-добре от всеки го, кога е безопасно да се изключи и кога не. Пътят тече благодарение на хиляди такива решения, вземани всеки ден от тези, които превозват стоки, прекосяват страни и поддържат потока на съвременния свят. Ако искате да продължите да откривате как тези машини, които движат света, наистина работят, абонирайте се за канала и харесайте. Оставете в коментарите дали сте знаели тези причини или имате опит с камиони. Ще се видим в следващото видео, където ще продължим да изследваме тайните на тежкия транспорт.